Едва ли някой е вярвал, че община Мизия 10 години след наводнението през 2014 година няма да си мръдне пръста, за да възстанови имотите и подпорните стени, отнесени от високите води, залели малкия град. На 3 август 2014 година опустошително наводнение залива град Мизия. Река Скът прелива след поройните дъждове и оставя под вода 1200 къщи и обществени сгради в Мизия и село Крушовица. Водната стихия отнема живота на 2 души, а домовете на над 1200 души са негодни за живеене. 103 постройки са напълно срутени. Днес, 10 години по-късно, по руините на подпорните стени на имотите на засегнатите хора вече се развива буйна растителност. Не стига това, ами на улица Петър Атанасов тече планов ремонт с европейско финансиране от 1,5 милиона лева, който буквално съдейства на следващия потоп. Улицата се явява и главен път към АЕЦ Козлодуй, който до ноември месец тази година ще бъде блокиран. Възмутените жители ни разведоха да видим какво се случва с имотите им. Това е подпорната стена, която по време на наводнението е паднала и е компрометирана. Ако направят тротуара тук, без тази подпорна стена, този бетон, всичко ще се иде долу. И затова те изменят проекта и слагат тротуара от към шосето, а тук ще има земя. Тази земя какво ще я държи, като тази подпорна стена вече е тръгнала, тя ще пада цялата. Според община Мизия, това, че ремонтът на улицата вдига тротуарите и в нарушение на проекта зелените площи са до сами къщите и оградите на хората, а не от към шосето, не било проблем, защото валежната обстановка в Мизия не била активна, твърдят те. И цялата вода ще влезне в имот. Той ви почнаха да ходят отделно по всеки един човек, където има имот и ми казват, ще направим една решетка и ще ги пуснем в този съдния имот. Безумията на общината и изпълнителите на проекта не спират до тук. Гина Селановска обяснява как са изсекли дърветата, за да асфалтират тротуар от 1,5 метра и са отместили в нарушение на проекта тревните площи към оградите на имотите. Госпожа Селановска е силно възмутена и от факта, че вратата към съседния имот е напълно задръстена с пръст и реално до къщата не може да се стигне през нея. Малко по-нагоре пък тротуара така е вдигна, че стига до прозорците на кухнята на нейните съседи и оттам при порой водата ще се излезе право в кухнята. Гина Селановска посочи, че общината нито е подложила на обществено обсъждане ремонта, нито е възстановила подпорните стени, както обещала. Нещото, което очаквахме, беше това, че ни излъгаха, че ще направят първо подпорните стени, което ние очаквахме, след което тротуара, както каза господина, и след това другите неща. Първо изсекаха всички дървета. Това стана. После си правят каквото си искат. Изменят проекти и не искат въобще да ни чуят. Никъде в европейска държава няма тротуар, който да бъде от към страна на шосето, още повече, че това е централно шосе, което е към Козлодуй. Там се кара с страшна скорост. Беха се обадили точно на 2, че ще има събрание с човек от общината и така нататък. Който да ви обясни какво ще правят. Да, какво ще стане от тук нататък. Само че стана така, че ние стояхме 2 часа като идиоти на улицата, никой не мина, поне да ни уведоми, че няма да има сега никаква среща и че ще има, поне да ни излъжат, че ще има някой друг път. В момента, в който започнаха да работят, тогава разбрахме, че ще има някакъв ремонт. Никой не ни е упълномощил, нито ни уведомил, нито ни е казал какво ще се прави в улицата. Така, кое най-силно ви изненада? Чухме на съвета преди малко, че вие казахте, че по някакъв начин е накърнен вашия имот. Как точно? Отново ще кажа, това, че подпорната стена, която бяха обещали да я направят, и те не са много, те не са по цялата улица, по протежение на цялата улица, те са няколко имота, които са с паднали подпорни стени и вече това нещо се свлича в нашите дворове, което ще рече, че недопустимо. Ние сме възмутени. Възмутени сме. Пламен Тошев, който е пенсиониран строителен специалист, сочи и качеството на изпълнение. Бетонът, излят преди ден, вече се е напукал.
А под бетона пък се намират кабелите за телефони, ВиК и други комуникации. При горещините линейното разширение на бетона, то тия 5 мм, дето в фугата, няма да поемат линейното разширение на бетона. Пак ще го кажа, защото всичките, които са, не подкрепяме ГЕРБ. Ама всеки си има мнение и симпатизира на дадена партия. Не бих казал толкова, че това е политически проблем, колкото е проблем на цялото население. Да имаме улица, това е пътя към АЕЦ Козлодуй. Трябва да се направи много добре, да не кажа идеална да бъде, защото всички минават от тук и автобусите. В услуга на гражданите. Абсолютно в услуга на гражданите. Въпросът бе поставен и на сесия на Общинския съвет в Мизия, но отговорите на общинарите изобщо не харесаха на разгневените жители. Ремонтът, който се извършва на улица Петър Атанасов, не е качествен първо. Извършва се по някакъв примитивен начин. От обикновени момчета наели да строят. Бригадира, който е тук, ми казва, ама ние вика сме, защото моят имот е най-засегнат такава от тротоарната площ, която са направили. Всичката вода ще влиза в мой имот. Предложиха ми, почнаха да идват този проектант и това, ама ние с вас се договорим и другите ще ги оборим по някакъв начин, да не подавате жалба. Аз 31 подписа съм събрал от цялата улица и всички са против изграждането с документ жалба от собствениците на улица на Петър Атанасов във връзка с обществена поръчка, идентификационен номер еди кой си от 14.10.23 година. И не искаме нищо друго, искаме самия проект да се извърши както е одобрен по европейска програма. Имам достъп до други хора, които са ми казали, че по европейска програма проекта под никаква форма не може да се променя. Защото в противен случай общината дължи 30% глоба от стойността на проекта. Кандидатът за народен представител от БСП за България Геннади Събев поздрави жителите на Мизия за подписката и активната съпротива срещу калпавия ремонт на улицата и очерта какви ще са последствията за общината. Най-вероятно община Мизия ще плати сериозни финансови корекции за това, че не изпълнява проекта така както трябва. Вероятно проектанта ще си посипе косите с пепел рано или късно, защото виждаме какво е сътворил. Но по-тежкото за всички, които живеят на тази улица, че след 1,5 милиона инвестиции в град Мизия, те трябва да бръкнат в собствения си джоб, да извадят средства и да инвестират в подпорни стени, които да предпазят имотите им от повърхностни води, изобщо от реализирането на този настоящ проект. Това ли е замисъла? Това общо взето е пример за управленска немощ, която на практика показва какво вършим. Искаме да направим един проект само заради самия проект или да решим проблемите на хората. Ремонт върху ремонта. Това очаква жителите на злополучната улица в Мизия. Колкото до общинарите от ГЕРБ, които чакат строителен надзор да им каже дали проектът е изпълнен по закон, ще платят неустойката от 30% върху стойността на проекта за нарушенията си с държавни пари. И пак ще я карат по-старому, защото безнаказаността е майка и баща на беззаконието.